Дами и господа, почваме да снимаме клип за началото на Clash of Clans. Дано ви хареса поредицата ми от клипове. Това ми е първия клип, който почнах да си направя това канала в YouTube. Дано да ви хареса този клип. Трябва да си оправя лайна. Така, всичко ли ми се оправи, да. Абе, мисля да си апдейтната мина на лева 10, ама много дена трябва да чакам много. И така на базата, като за сега, дами и господа, ще си пуснем някаква армия. Ще си пусна, какво да си пусна? Ще си пусна такива. И така, като не станеш, сега тук ще си пусна магиосните за крайче. Е така. И дами и господа, това беше от мен. Това ми е началото на поредицата на клиповете в YouTube. Ще снимам и по-дълги клипове. Това е само за началото. И довиждане. Абонирайте се, дайте почтите на лайк за този клип и чао!